Здравейте хора, има неща, които винаги са на мода и игрите с зомбита са едни от тях. На 15 януари тази година излезе играта Resident Evil 2, която всъщност е ремейк на класиката на Capcom Resident Evil от 1998 година. Аз лично наскоро минах новата игра и го направих на в моя лайв в Twitch и геймърският ми YouTube канал. Така че, ако искате да ме гледате как играя и на други игри, на живо, може да го направите като последвате моят Twitch и моят геймърски YouTube канал. Този клип е направен със съдействието на Young Computers. Може да използвате код за отстъпка Androvlog за целият сайт на Young Computers. Resident Evil 2 е survival horror игра с перспектива от трето лице. В основната история имате двама главни герои. Леон и Клер. И в началото ви се дава избор с кой от тях да играете. След като превъртите играта, може да стартирате напълно нова игра или да направите така наречения second run, при който героят, с който сте избрали да играете, втория тур минава малко по-различна история, повлияна в някаква степен от действията на първия герой. Аз, например, минах първоначално играта с Леон и направих Second Run с Клер, като в този случай откривах бележки, оставени от Леон, някои същества бяха убити и като цяло историята се разви по малко по-различен начин. Говорейки си за история, сюжетът на играта е доста добре вплетен в геймплея, така че да поддържа интереса ви през цялото време. Освен двамата главни герои, срещам още някои запомнящи се персонажи, като Ейда, специалната агентка на ФБР и определено най-секси персонажа в цялата игра. Също интригуваща е историята и на двамата съпрузи учени създали G-вируса, както и тяхната малка дъщеря, която попада в клопката на изпълнения с зомбита Ракунсипи. В геймплейно отношение това не е просто поредната игра, в която си пробивате път през вълни от зомбита, сипайки върху тях дъжд от куршуми. Всъщност, куршумите са много дефицитни в играта и точно това поддържа усещането, че се борите за оцеляването си и сте в опасност през цялото време. Трябва много внимателно да преценявате как точно разпределяте ресурсите си и където е възможно да избягвате зомбитата, без да се налага да хабите от ценните си патрони. Постепенно отключвате различни оръжия и апгрейти, които са жизнено важни за оцеляването ви, но. Никога не успявате да придобиете такава голяма огнева мощ, че да не ви пука изобщо за зомбитата. Освен битките с зомбитата, играта е доста логическа и предлага доволно количество пъзели. Много от апгрейдите за оръжията се намират в сейфове и други заключени места и може да ги отключите като хакнете кодовите комбинации. Това е изключително трудно и за улеснение по картата ви са разпръснати филмови ленти. Когато успеете да ги съберете и да проявите филмите, проявите снимките, откривате кодовете за отваряне на сейфовете и другите заключени катинари и така нататък. Също така намирате различни бележки и документи, които ви помагат да разберете част от загадките, необходими за да продължите по-напред. Една голяма част от времето си прекарате в полицейският участък на Ракун Сити. Основната ви цел е да откриете три медалиона, които ви отключат пътя към подземието. В началото големи сектори от полицейският участък са заключени и трябва да откриете съответните ключове. Самия полицейски участък е на 4 етажа, а подземието, което отключвате в последствие, също е на няколко нива. Като цяло прогресията в играта вместо нагоре ви отвежда все по-надолу. След подземието следва канализацията. Където ще откриете, освен стандартните зомбита, също и ужасяващи канални създания. И накрая, под канализацията се намира подземната лаборатория на корпорацията Umbrella. Това са създателите на G-вируса. Логично, огромната подземна инсталация е разделена на много сектори, до които вие постепенно ще добивате достъп решавайки различни задачи. Играта в различните стадии има до някъде различно усещане, като особено силно е чувството за оцеляване в началото на играта, когато имате най-малко патрони и най-малко оръжия. Не са редки и ситуациите, в които трябва да преминете през определени участъци напълно невъоръжени, като единственият ви шанс е да успеете да финтирате и да избягате по някакъв начин от зомбитата, които ви се нахвърлят. Вече след средата и особено към края на играта имате интересни битки с босове и вече играта става като че ни малко по екшен ориентиране. Понякога е неизбежно да отнесете някое отхапване от зомби или друг вид травма, но за щастие в играта намирате различни билки, с които може да се лекувате. Комбинирането на различни видове треволяции води до създаване на още по-силни лечебни средства и, като стана дума, много от нещата, които намирате, могат да бъдат комбинирани, не само треволяците. Например, откривате шишенца с различни видове барут. Комбинирането им води до създаване на различни видове патрони. В това отношение играта е крайно стратегическа, тъй като понякога дори решението какъв вид патрони да създадете, може да се окаже решаващо за изхода от дадена ситуация. В графично отношение играта, персонажите и зомбитата изглеждат невероятно. Това разбира се в случай, че харесвате мрачна хорор атмосфера. Спокойно мога да кажа, че това са най-добрите зомбита, които до момента съм виждал в компютърна игра. Израженията на лицата на героите също са много сполучливо направени. Смразяващата атмосфера се допъва и от страхотните звукови ефекти. И сега е време да споделя и някои от нещата, които не ми харесаха чак толкова много в новият Resident Evil 2. На първо място, историята на двамата герои не се различава достатъчно. Макар че създателите от Capcom са се постарали да включат различни персонажи и различни индивидуални предизвикателства за Клеер и Леон, когато минавах историята с Клеар, в голяма част от времето имах чувството, че просто преигравам същата игра за втори път, което до някъде е неизбежно. Също дразнащо нещо, особено при първото минаване на играта, беше така наречения тирант. Това е гигантско, неубиваемо зомби, което от един момент нататък започва да ви следва, навсякъде правейки работата по отключване на различните места от картата значително по-трудна. И макар, че в началото неговите приближаващи тежки стъпки да предизвикат тръпки по гърба ви, то с течение на времето тирантът просто се превръща в едно непрекъснато досадно затруднение. Механиката на самата игра също е малко странна и до някъде разваля реализма. Например, героите в играта не могат да скачат, това води до нелепи ситуации, в които, за да продължат напред, те трябва да решат сложен пъзел, вместо просто да прескочат някакъв не особено широк тръп. И накрая, в случай, че сте минали играта с двамата герои, имате допълнително съдържание, което също не е за пренебрегване. Това са четири малки истории с второстепенните персонажи от играта, които са обособени в отделни мини кампании. Имайте предвид, че за тях се предполага че като ги минавате сте вече опитен ветеран в играта. Ето защо макар и по кратки тези допълнителни истории са всъщност доста по-трудни в сравнение с основната кампания. Имате опцията да ги минете на стандартната, т.е. ужасна трудност, или така наречения трейнинг мод, където всъщност нещата са малко по-нормални. И така, хора, това беше моето ревю на играта Resident Evil 2, ремейкът от 2019 година. Надявам се, видеото да ви е харесало и да е било полезно за вас. Ако е така, не забравяйте да ударите един палец нагоре. Ако искате да ме гледате как играя на живо, правя го редовно в моите... Twitch и YouTube канали. Нека също така не забравяме да благодарим и на партньорите ми от Young Computers, които бяха така дори да ми предоставят копието от играта, на която направих ревю днес. Това беше всичко от мен за сега. Ще се видим отново скоро. Чао!